Заваля кристален дъжд над мене и капките от него вливат се в мене. Вятърът галобно ме докосва, чрез него ме прегръщаш. Исусе, аз съм Твоя. Благодаря Ти за всичко. Ето, не Те заменям за нищо. Ето, сега Исус, хваля Те аз. Никой няма силата Твоя, никой няма славата Твоя. Ти си Бог, цар един, покровител мой.